Добър вечер, дами и господа. Вие сте с Паралакса, аз съм Валентин Касалов. Вървят преговори. Няколко дена остават, за да разберем и да видим какво предстои. Какво предстои за България и за българският народ. Най-важното. Програмата на патриотите. Програмата, която ще бъде пътя, по който ще върви България. Основните пунктове, основните точки и най-вече компромисите. Нека да кажем тази вечер какво можем да очакваме. Да видим. Здравейте, колега Касабов от Бургас. Пренасяме се в студио 2 на телевизия СКАТ в София. Разбрахте, уважаеми зрители, каква ще бъде темата. А тя е програмата, гръбнакът на следващото управление на ГЕРБ и патриотите. Вече може спокойно, поне до момента, да се говори за това, че следващото правителство на Република България ще бъде съставено от парламентарното мнозинство на ГЕРБ и патриотите, най-вероятно с министър-председател Бойко Борисов и с ясно заявена отговорност от страна на Обединените патриоти чрез министри, които да ръководят определени политики. Днес гости на преданието са доктор Димитров. Здравейте, господин Димитров. Здравейте на вас и вашите зрители. А също така при нас и госпожица Виолета Медина, която е от Националния фронт Спасение България, секретар в офиса в София. Благодаря ви. Здравейте, добър вечер. Благодаря ви, че дойдохте при нас. Господин Димитров, притеснявахте ли се през последните дни? Какво става с тия преговори? В крайна сметка, вие като представител на Националния фронт за спасение на България, скоро идвате на власт и ще управлявате. Да, лично, какви чувства изпитвате? Да, и лично, като симпатизант и като активист на партията, като председател на НФСБ Гоно Болище, аз мятам, че няма място за притеснение, тъй като може би наблюдаваме за първи път от 27 годишната ни история, нова история, демокрацията, че идва хора, партии идват с ясно написана програма, хора, които желаят тази програма да бъде следвана. И смятам, че когато има едни ясни идеи, ясни цели, които има воля политическа да се следват, не виждам какво ще бъде нашето притеснение в случая. А вие, Виолета, така изпитвахте ли, може би, любопитство, притеснение, какво се случва, как върват преговорите? Да, притеснението е всеки ден как вървят преговорите, защото изглежда много трудно да се сплотят отговорните българи в нашата кауза, общоприетата кауза или ясната кауза, че е време да настъпи някаква промяна, така че притеснението го има, но не сме загубили никаква надежда, така че общо взето. Вярвате в успешният край на преговорите. Между другото, чисто програмно, нещата бяха финализирани днес и утре от 11 часа, който се интересува, ще гледа пряко по телевизия СКАТ представянето на програмата на правителството ГЕРБ Патриоти от 11 часа в Народното събрание. Но нека да видим чрез снимки как течаха самите преговори. Става дума за една от стаите на политическа партия ГЕРБ. Ето виждате Томислав Дончев от среща, Бойко Борисов в дясно, чете от лище, Цветан Цветанов в ляво се е вглъбил в документите, които ще подписат с патриотите, финансовият министър Горанов също в ляво, Валери Симеонов много внимателно чете отделните абзаци на предложените документи. Тук при нас близо е Борис Ячев, в дясно не се виждат Искрен Веселинов, ето Искрен Веселинов, Красимир Каракачанов, Волен Сидоров е там и той чете документите. Виждаме една абсолютно работна атмосфера, в която най-важното нещо е самата програма, написана на листите. Не става дума за задкулисие, не става дума за олигарси, не става дума за далене на баницата, а става дума за вглъбяване в документи, вглъбяване в програма, точка по точка, лист по лист, да се види какво ще се прави през следващите 4 години. Така работят ГЕРБ и патриотите. Но нещо предаване посветено на този феномен, на това явление, че за пръв път в последните 27 години първо се прави програмата,
а след това се казват министрите. До сега ние сме имали управление на СДС, на Тройната коалиция, на БСП и ДПС, имали сме управление на ГЕРБ. През всичките тези, с малки изключения в 43-то народно събрание, при всичките тия случаи, първо се казваше министъра, примерно, кажете произволно, Кристиан Вигенин на външните работи, и чак след като се съобщеше името на министъра, тогава се предлагаше програмата, по която този човек да работи. Сега при патриотите е обратно. Този феномен, вие, Виолета, как го виждате? Факта, че първо се търси програмата, а след това се търсят министрите. Аз смятам, както и председателят на Национален фронт за спасение на България, господин Симеонов, каза, че разговорите за тези съвместни действия ще бъдат успешни най-вече в момента, в който спрем да се концентрираме само върху личностните идеи. Тоест, разглеждайки така програмата, е напълно логично да следват и успешно взети решения. Значи харесва ви това, че не се търсят личностите, а се търси програмата, търси се идеята, търси се реализацията. Да. Както и господин Симеонов спомена, така и аз абсолютно го подкрепям с това, че не е важно кои точно партии ще участват в правителството. Важно е те да работят за ценно въобще идеите, които ние сме ги посочили в нашата програма. Те са ясни, така че българите, техните приоритети са и наши приоритети. Добре, вие, доктор Димитров, по същата тема, прави се програма, след това министр. За точно, смятам, че точно това е правилният подход. Като човек, който се занимава и с политология, освен с културно наследство, това е правилният подход. Тъй като крайно време трябва да спеме да гледаме и то управляващите до сега, като на властовите механизми, начини за поставяне на свои хора, на братовчеди, на шуга, на шуганайка. Разбира се, трябва първо да има ясни приоритети, всяко министерство трябва да има ясна цел, дългосрочна цел, тъй като при нас в България последните 27 години това е проблема, че ние нямаме национални приоритети дългосрочни. Трябва тези приоритети да се погледнат с един хоризонт 10, 15, 20 години и след това вече да се търсят хора, които наистина биха могли тези приоритети и тези цели да ги следват. Разбира се, ако тези хора са се представили в предишни правителства, предишни управления и са специалисти, може и да останат постовете. Но е добре да започнат вече да се търсят хора, които са с едновременно и експертиза, едновременно и с познание, и с образование в областта, и с такъв немалък професионален опит, може да се каже. Ето, вие, например... Добре би било да бъде хора, дори и с академични титли, с научни титли, да. Защото има достатъчно хора в България, специалисти, които леко са се отдръпнали назад, а биха могли много да бъдат полезни в дадени ситуации. Аз смятам, че в момента ситуацията наистина е такава, че най-важно е България, най-важно е каузата, предвид това, което се случва покрай нас. Ето, вие, например, бихте могли съвсем спокойно да помогнете в Министерство на културата, тъй като сте дългогодишен академичен кадър. И може нещо да допринесете. Нещо искате да кажете ли, госпожо Симеонова? Не, аз просто мислех върху широкото правителство и въобще идеята за това как едни качествени личности, няма значение, няма да цитираме имена, могат да бъдат заедно за една кауза. Така, да. Че... Аз съм направил интервю с Валери Симеонов днес край Народното събрание. Там той обяснява общо взето толкова, доколкото може днес тази вечер зрителите на СКАТ да научат. А утре, казах ви, ще научите абсолютно всичко, включително колко се увеличават пенсиите, колко се преиндексира. Вече в медиите излезаха някакви данни, че 200 лева ще стане минималната пенсия до края на годината. Но нека да чуем господин Валери Симеонов. Господин Симеонов, разбрахме, че вече сте почти на финалната права за съставянето на програма на следващо стабилно управление на България. И дори се разбрах, че в утрешния ден може би вече ще обявите пред обществеността вашата програма, така ли? Точно така е. Буквално сте така дошли в последните минути на приключването на работата. Преди малко приключихме с спорт и младежки дейности, което е последната глава от стратегическата програма. Документът вече е в сглобен вид, готов. Предстои едно редактиране да се направи.
малко по-късно отново ще го прегледаме, така че утре да можем да го представим на обществеността и на медиите. Да. Излязаха снимки от това как в стаята Бойко Борисов, вие, Борис Ячев, Искрен Веселинов, Красимир Каракачанов. Кажете нещо за работната атмосфера, в която се проведаха тия разговори и въобще за отношението. Имаше ли така положително отношение? Да, разбира се, аз не мога да се оплача. В много добра атмосфера работихме. Особено след като постигнахме споразумение по въпроса за пенсиите, който беше най-тежкият въпрос. Там имаше много сериозна така дискусия и съпротива да не кажа силно казано, но в крайна сметка се споразумяхме с едно решение, което е, мисля, че е доста добро и за всички български пенсионери. Искам да ги поздравя с това. Утре ще бъде оповестена точната договорка, която сме записали в програмата. Иначе в целият период на работа така, атмосферата беше работна, колегиална, би казал така съвсем творческа. Да. И накрая да ви попитам, вие много държите на програмността, на това всичко да бъде записано. Защо? Защото това ви дава някаква сигурност, предвидимост, някакво разписание. Защо точно програма и защо е нужна тази програма? Аз благодаря за този изключително интелигентен въпрос, защото никой не го е задавал до сега този въпрос. Все пак най-накрая трябва някой да забележи, че когато ние се появихме, така да се каже, на политическата сцена, когато бяхме избрани в предното народно събрание, 43-то народно събрание, ние корено променихме модела на съставяне на правителство и на управление на България. С други думи, ние поставихме първо съставянето на програма, текст, документ, който да бъде изпълняван и по никакъв начин не позволихме да се робува на отделни личности, на отделни фигури, капацитети, защото до сега, през целият този 27 годишен преход, винаги всяко правителство идваше с някое помпозно име, било царя, било Иван Костов, било Бойко Борисов, било който да било. И всички очакваха този човек като някакъв Христос, Исус Христос Спасител да спаси България. Не става така. Трябва да се работи документално, трябва да се работи без оглед на личностите, а трябва да се състави програма, която да се изпълнява. И тогава нямат значение, няма такова значение вече фигурите, които ще изпълняват. Важното е, че ние ще имаме документ, който да следим, да контролираме и да искаме да се изпълнява. И този, който го е разписал, е длъжен да го изпълнява без оглед на това, кого ще поставя за министър и кого ще поставя за областен управител и така нататък. Така че ние поставихме една нов модел в политиката. Мисля, че това е нова страница, нов подход, такъв какъвто се прилага навсякъде в цивилизованите държави, в западния свят и така нататък. Да. Понеже предаването Паралак ще бъде посветено до вечер точно на тази тема за програмата като гръбнак на вашето управление, може ли тогава да се каже, че българските граждани, особено социално ощетените, тези, които живееха много трудно, могат да се надяват на едно стабилно 4-годишно управление? Надявам се да е така. Това не е нужно само за социално слабите хора. Това е нужно за гражданите, за всички наши сънародници и особено е важно това нещо за бизнеса. Особено е важно за хората, които създават блага, особено е важно за инициативните хора, които работят, които създават работни места, които произвеждат, изнасят на пазара, изнасят извън България продукция, защото точно на тези инициативни хора се крепи българската икономика, а българската икономика е тая, която създава пари за пенсии, която създава блага и която прави България да бъде държава с стабилна финансова атмосфера и обстановка и среда и с една предвидимо такова и политическо и цялостно поведение. Нещо, което е много важно както за българския бизнес, така и за нашите партньори. Доктор Димитров, вашия коментар за интервюто на Валери Симеонов. Няма какво да коментирам. Инженер Симеонов каза всичко в прав текст, каза го не като политик, го каза като човек, който наистина държи и си личи, че го боли за България, боли го за положението, в което в момента се намира България. И наистина смятам, че точно така трябва да говори един лидер, един патриот български. За програма, за общи цели, независимо коя партия, независимо партийни линии, независимо партийни лидери. Всичките в крайна сметка български политици, български партии са преди всичко патриоти, преди всичко българи. И смятам, че трябва преди всичко България да бъде на най-високо място, на пиедестал поставена, след това вече тесно партийни интереси и някакви такива сметчици вътрешно партийни. Да.
А вие как се чувствате в момента като част от хората, които на ФСБ, които променят статуквото, защото се вижда, че чрез Валери Симеонов практически се правят нови неща в българската политика. Прави се пътна карта, прави се програма, а чак след това идват личностите. Така ли смятате, че е правилно? Да, разбира се, че това е правилното решение на всичките ни проблеми за начало. Защо? Защото е време да се спре с това лично противоборство, с този его проблем, хората да се доказваме и да показваме кои сме и да се помним по този начин. Важно е наистина в един момент да създадем въпросното обединение, за което той и всички ние говорим. Да. А между другото и самия факт, че патриотите се коалираха и обединиха, сам по себе си е достатъчен един от възможните показатели, да не кажем, че е достатъчен, но един от възможните показатели за готовност за управление. Защото в крайна сметка, ако определен тип сили сами със себе си не могат да се обединят, то как ще управляват? И ние станахме свидетели, че реформаторския блок се разпадна, не могат да намерят съгласие, не могат да намерят общия път, не могат да стиснат ръцете си по конкретни показатели и точки от техната програма и затова отпаднаха въобще от политическия живот за 4 години. Точно така, да? Защото при тях беше обърната призмата. Докато при реформаторите трима лидери, трима достойни българи, трима специалисти, всеки в собствената си област, и инженер Симеонов, и доктор Кирил Качанов, и господин Сидеров, те не тръгнаха с идеята да спечелим изборите, за да може да си уредим министерски постове. Докато в реформаторския блок, като човек, който занимава с политология, отвътре следа нещата, там виждате, че всеки един лидер от всяка една от партиите беше министър. Личността е по-важна. Нямаше да една обща цел, която реформаторите да се опитат, нали, името реформатори да реформират нещо, да променят нещо в България, да променят статуквото. Там беше по-важно първо да се вземат правилните и меки кресла и след това вече каквото стане. Докато тук виждате, от кога, от преди 2-3-4 месеца следа публикации, никой от господин Симеонов или Кирил Качанов и от Обединените патриоти, никой не е започвал, въобще не е намеквал, че ще бъде министър, че се бори за нещо, че има претенцията за някакво место. А всичките поставяха на преден план общата кауза, България, националната сигурност, външната сигурност, вътрешната сигурност, циганската престъпност. Това е важното, да се пребориме. А кой ще бъде? Дали ще единия, другия, третия или въобще никой няма да е, това не е толкова важно. Да, а вие нещо добавите? Абсолютно, за мен едното правителство, което гарантира или говори или обещава промени, на първо място, първата промяна е видима, че вече трябва да спрем да говорим за тази личност, която да предопределя цялото правителство. Говорим за група от хора, които би трябвало да успеят и да имат, разбира се, тази съвест да го направят, за да изградат нещо ново, което да помага на всички хора, на всички ние. Хората, които желаем да се случи нещо ново, да видим нещо различно. Да. А сега нека да се опитаме да направим връзка с студиото в Бургас, където колегата Касал да зададе своя въпрос. Така, въпрос е: кои компромиси не бива да направят патриотите? Тоест, кои са онези точки, които на всяка цена трябва да държат? А вие, доктор Димитров, как мислите? За кое не трябва да се прави компромис? В програмата на Обединените патриоти е написано кои са главните цели и кои са целите, които не може да се направят компромиси. Компромисите не може да се направят с външната политика, с теорията на Турция в българския политически живот, с приемането на Турция в Европа. Не могат да се направят компромиси с циганската престъпност, не могат да се направят компромиси с образованието, не могат да се правят компромиси с доходите на най-бедното население, на хората, които са построили и са изградили България с дългогодишен труд, с дългогодишен си стаж, а именно българските пенсионери. Там не може да има никакви компромиси, защото това наистина е национална кауза и Обединените патриоти са формацията, която за първи път от много дълги години показва, че този надпис, който е на входа на Народното събрание, Съединението прави силата, не е просто някакво изречение, не са някакви букви нахвърлени, а е наистина
слоган, който може да бъде напълнен със съдържание и ако бъде напълнен, виждате резултатите. Да. Статуквото вече отдавна е поменено. Виждате, че след 27 години преход е наречен. ДПС не е вече фактор в българската политика. ДПС вече не е трета сила в българския парламент, а Обединените патриоти. Означава, че с едно обединение, наистина на българите, на хората родолюбци, на хората, които милеят за България, на българските политици, могат да се постигнат и неща, които допреди 2 или 3 години никой не е и помислил. Или са били много малко тези хора, които смятат, че може да се случат. Да, вие нещо добавите. Единственото нещо, което бих казала е, че компромиси трябва да има във всички случаи. Няма как да се получат нещата, ако не направят компромиси всички страни. Но точките, които засягат основните цели въобще на Национален фронт за спасение на България, не би трябвало да подлежат на някакви промени. Да, благодаря ви. Скъпи зрители на телевизия СКАТ, аз съм подготвил видеа, с които да илюстрираме факта, че през цялото време на 43-то Народно събрание патриотите подкрепяха програма и за патриотите най-важно е програмата, но тъй като темата днес е много дискусионна, тъй като се готви създаването на правителството на ГЕРБ и патриотите за пръв път от 27 години насам, ще пренебрегна тези видеята, защото не е нужда да ви доказвам нещо, което вече знаете, а именно, че патриотите подкрепяха 43-то Народно събрание тази програма. И ще включим зрителите. Ще включим зрителите, за да кажат своето мнение по темата за готовата управленска програма на правителството на ГЕРБ и патриотите. Докато чакаме зрители, вие, Виолета, какво най-много бихте желала да стори правителството на ГЕРБ и патриотите за тия 4 години? Кое най-много ще ви хареса като един резултат? Аз бих започнала последния начин, че страшно много харесвам и уважавам. Респектирана съм от хора, които са амбициозни, които имат цели, които се борят за тях. Така че по никакъв начин не бих омаловажила даден човек заради това той коя партия представлява или коя точно сфера представлява и така нататък. Идеята тук е да започнем да мислим малко по-глобално върху картата на България и да помислим кое е всъщност основното като приоритет за хората. Тоест в момента, в който спрем да се концентрираме върху човекът, който заема основната позиция, да се концентрираме върху хората, това ще е началото на нещо по-добро, смятам. Добре, благодаря ви. Сега да чуем зрител. Няма още такъв. Доскоро имаше. Вие, доктор Димитров, кое бихте желали най-много да се случи през следващите 4 години? От кое ще останете най-много доволен? Аз знам, че ви имате семейство. Може би нещо по-добро за вашите деца, за младите майки, или? Разбира се. Това е, разбира се, като баща на две деца. Разбира се, че за семейството си, за роднините, за близките си. Но като политолог, като че ли... Да, чуваме зрителя. Да, чуваме. Чувате, чувате ли? Да, говорете. Задайте въпрос на Валерий Симеонов. Тези пенсии, дето Иван Костов ни ги унищожи, нали, дето се пенсионирахме с 91-92 година, ни унищожи пенсиите, задайте му въпроса, защо не помислят за увеличение, да се оправят нещата и индекса да се оправи там, нали, както се рекла, не минималните пенсии да се дитат, които нямат фактически, може би и трудов стаж, нямат достатъчен, а ние, които ни унищожиха пенсиите, остават на това положение. Нали, просто да се помисли по този въпрос, Иван Костов, дето ни унищожи пенсиите, да не се възстановят старите пенсии. Ами гледайте утре телевизия СКАТ в 11 часа, точно е пресконференцията и много неща ще научите. Очакваме още зрители, които да се включат по телефона. Ало, дали ме чувате? Ало? Да, здравейте. Здравейте. Вижте, всичко е много правилно, защото турците националисти от ДПС искат да се побутат в властта и искат да забранят на патриотите на България, които са си българите, т.е. те искат да унищожат България, турците националисти и те, нашите си патриоти от нашата си България, да научат, което не може да се обясни как може в една държава самите хора, които са си от държавата, да не участват в управлението. Да, благодаря ви. Не чакайте аз да ви дам думата за разговора с зрителите. Аз да продължа това, което... Да, тях, да. Да, разбира се, и това, което говорихме. Че смятам, че първото и най-важно нещо е правителството, новоизбраното правителство, което се сформира, неминуемо,
да изкара пълни си 4 годишен мандат. Това ще бъде най-важното, това ще бъде една много добра крачка, за да може тази политика, тази програма, която видяхме, инженер Симеонов в снимките, и това в интервюто, което каза, да бъде изпълнена, ако не на 100%, нека да не бъдем всеки път максималисти да очакваме на 100%, но поне на, в по-голямата си част и в по-важните си точки да бъде изпълнена. Това смятам, ще бъде едно много добро развитие на щата. Добре, сега имаме зрител. Здравейте! Добър вечер! Кажете! Много съм благодарен на патриотите, гласува за тех. Сандански. Така, цара едно време обеща за 8 дни, 800 дни, че се не оправи. Нашите патриоти обещаха 300 лева на старите хора пенсия. И сега се подвиха като цара и направо му целунаха гъза. Не, такива думи не, моля ви, такива думи не употребявайте. Това още не се знае, това никой не е излязло, че няма да има, още няма информацията. Утре в, казах ви, утре да ще гледате, ще излязат отговорните хора, Валери Симеонов, останете, ще обяснат всичко, както си е едно към едно. Така че без никакво притеснение и най-вече с ясен поглед ще може да видите какво се е случило. Но отново казвам, моля ви, без обиди в ефир. Сега дали имаме зрител на телефона? Здравейте! Здравейте! Имам въпрос към доктор Димитров. Да. Ако зависиш от доктор Димитров, тъй като той е експерт по културно историческо наследство, какво би променил в културата и образованието в България днес? Да, и аз ви благодаря. Вие, между другото, май си симпатизантка на НФСБ, нали така? Да. Няма лошо, нали? Сте като ме познава явно. Няма лошо. Въпросът е ясен, бих искал да чуя отговор. Аз мога да отговоря само в частта за културното наследство. Какво? Да. Тъй като в образованието, но не мога да бъда такъв експерт и компетентен, но в нашето културно наследство има много какво да се работи. Страхотни проблеми има. Може да се започнете и с музеите. Също най-важното, стратегия национална дългосрочна, може да се работи в много различни посоки. И финансови, и организационни, и кадрови. Наистина, изключително огромна сфера. Националното културно наследство е материално и нематериално. И наистина няма как тук предаването ще бъде изключително късно като време, за да обясна една стратегия, която бих, нали, прокарал аз, ако имам някаква възможност, ако още се допитат до моето мнение. Ясно, да. Сега да ни имаме зрител на телефона. Ало? Дали ме чувате? Ало? Да, кажете. Да. Аз искам да кажа, че не съм оптимист. И да ви обясня какъв е проблемът на държавата. Държавата иска от всеки гражданин, като иди в данъчното, да прави счетоводство, да направи биланс, какво е правил през годината, колко пари е изкарал и колко върху той ще му взема данъци. А държавата няма такова нещо. Държавата като ти вземе парите и ги харчи за каквото и кефни. И от това несъответствие, единичните хора как се отнася държавата към тях, и как държавата харчи безразборно, защото ти като харчиш, може да си взел и кредити. И той унема, държавата не е интересува той. Да. Този проблем ще унищожи хората. Да. Между другото, самите патриоти, ГЕРБ и патриотите са до голяма степен така успели, късметли, защото моментът, в който ще съобщат своята управленска програма и правителството, това са около светлите християнски празници, Великден, Гергьов ден. Така че хората по принцип са си оптимистични и са добронамерени и щастливи в началото на пролета. Няма как да е така. Вие как мислите, Виолета? Това е един хубав момент, в който да се кажат тия неща. Прекрасен момент е. Абсолютно прекрасен момент. Гергьов ден, Великден, ще има Агнешко. Страстната седмица е сега. Да. Но в крайна сметка ние трябва да осъзнаем, както и господина, какво значи държавата. Няма такова понятие държавата. Държавата сме ние. Точно. Имаше избори. Тогава е момента, когато ние да излеземе и с нашия вод да определиме как да се харчат нашите пари и каква да бъде и финансовата политика, каква да бъде и икономическата политика. Да, кажете.
Вие сте госпожо. Ало, добър вечер. Добър вечер. Наблюдавах така интервюто, което взехте от Валери Симеонов и искам да го репликирам, че бизнеса и тези, които създават работните места, са гръбнака на икономиката и на България. Аз бих му казала, че безработници никакъв гръбнак не може да се изправи. Така че той си остава със своето капиталистическо мислене и поне да не се прави на социален и да казва за своята партия, че е социално мислеща и че той ще увеличи пенсиите на бедните, на... Ще има увеличение на пенсиите. На възрастните хора. Ще има. Няма да стане. Но само той няма как да ги увеличи. Хванали сте се за властта и това, ама нямате авторитети, нямате личности, капацитети. Разбрах. Само нещо да вметна, госпожо Медина, преди да кажа. Значи, вижте, ясно е, че една част от обществото няма да бъде представена във властта. Това са БСП, ДПС и така наречените десни. Само по себе си обединението между ГЕРБ и патриотите носи негативизъм сред някои хора, просто защото не са на власт. Така че очаквайте много критики, много лоши думи към ГЕРБ и патриотите, много удари под кръста, негативизъм и всякакъв вид лошотия, която ще се сипва върху тях. Това е естествено. Ето сега чухме една представителка, може би на БСП, както аз бих я определил, която казва Валери Симеонов да не се прави на социален, като вдига пенсиите. Но повишаване на пенсиите ще има. Ето сега, аз доколкото разбрах по неофициални данни, утре в 11 часа ще разберете официалните данни, ще има увеличаване на пенсиите до края на годината. Нещо искате да кажете вие? Аз искам да кажа, че всяка една такава вид промяна, за която сме заложили в програмата, най-вече господин Симеонов, нали, за Национален фронт за спасение на България говорим, искам да спомена, изисква време и както той също каза и във въпросното интервю, че сам човек не го прави, той не е спасителя и не може да очакваме промяната от един човек. Промяната ще започне, разбира се, от хората, които ще поемат отговорността за нея и от всички нас след това. Така че не може да обвиним само един човек за неуспех, а в ситуацията, в която той се намира в момента, е съвсем логично е да приемеме, че ще има компромиси по дадени въпроси. Да, и най-важното е какво може да поеме държавния бюджет. Сега имаме зрител на телефона. Ало. Да, господине, вие сте? Добър вечер. Здравейте. Извинявайте, аз не мога да се начудя. Преди изборите 300 лева не излизаха от устата на никой от НФСБ. Ама твърдо. Сега лично от вас го слушам, не възнам вие към НФСБ ли сте, ще има увеличение. Няма, ще има, господин Водеш. 300 лева говорихте. Да. Разбирате ли? Сега, тук... И никой не го говори това. Да, добре, останете... Ама много ме моля, не се усмихвайте. Останете на линията. Това е нещо. То трябва да се удържи. Добре, останете на линията. Моля ви, не затварите. Слушам ви. Да, вижте сега. Аз влизам в момента в ролята на адвокат на Националния фронт за спасение на България, въпреки че не съм член на партията. Но тъй като съм много близо и общувам всеки ден, ето и днеска с Валери Симеонов, ще ви кажа. Значи, господине, бъдете абсолютно уверен и сигурен, че Валери Симеонов до последно се е борил за тия 300 лева. Но е срещнал срещу себе си като една стена ГЕРБ, които са му казали, че не става. Е, това е цялата работа. А, така, че Еми, Като са се изправили срещу тебе, ГЕРБ, и не става, значи не става. Кажете на Валери Симеонов неговите думи, извинявайте. Кажете на Валери Симеонов неговите думи, които той каза за Борисов. Трети път няма да има, ако няма 300 лева сега. Много го говорихте, защото те с 300 лева. Много смешно става. Толкова да, твърди, аз преди малко казах... Да, вижте. Аз преди малко казах... Вижте, преди малко казах. Ще има много критикьори на НФСБ и патриотите. Властта винаги носи напрежение, винаги носи завист. Така че от сега нататък, дори и 4 години, всеки ден ще има критики. Всеки ден, Ангелов, да, дали може да коригирам нашия зрител? Изключително точен е в изказа, но пропусено. Валери Симеонов каза, ако сме първа политическа сила, това ще бъде. Но нека сега, нали, да не забравяме, че в крайна сметка
27 депутати срещу 95 на ГЕРБ. Няма как. Хората, избирателите, избраха ГЕРБ да бъде първа политическа сила. Не избраха Обединени патриоти. От тук нататък ясно е, че в коалиция, след като не си първа политическа сила, няма как да се удря по масата и да се казва каквото, нали, да няма диктуваш. Как. Това хората, които желаят, явно господин така по гласа, го определям като пенсионер, човек, който този въпрос го вълнува, но наистина трябваше хората да излезат и да си кажат мнението, и то точно в деня на изборите, да, чрез своя глас. Нещо, което да добавите ли? Не. Така да имаме зрител, здравейте. Да. Алло? Да, кажете, госпожо. Да. Сега, минималната пенсия става 200 лева. Нали? Хора, по неофициални сукове. Утре в 11 ще се разберете. Да, кажете. Така, хора, които не са работили цял живот, ще взимат 200 лева. А аз, която съм работила 38 години и съм се тролила с химикали, взимам 260. Ами и ваше ще се вдигне. Моите ще остане същата. Не, няма да остане същата, ще има преиндексация. Така, момент, изчакайте. А индексация? Значи, вижте сега. Първо, доколкото ще има преиндексация, увеличаване на всички пенсии. Но най-важното е минималната пенсия да се вдигне и проявете милост, госпожо. Проявете милост. Ама, милост проявете добрина. Проявете добрина. Нека тия, които имат малко... Тия, които имат малко, да вземат малко пари. Моля? Нека да сме добри към хората, към българите, които вземат... Нека сме добри, ама те не са си помръднали пръста да работят. Няма такъв, който да не си е помръднал пръста, цял живот да не работи. Има само в Англия и в Щатите и на други места. В България не знам някой да не е работил. Ама хора, които не са работили... Много рядко, много рядко. Добре. Зрител, следваш, здравейте. Ало? Да, кажете. Добър вечер, господин Ангелов. Добър вечер. Това ще си Димов от Варна. Да? Ами аз искам да напомня на тия, които не са гласували или които протестират, или се, които ще опонират сега в момента на патриотите, питайте ги най-напред за кого са гласували. Например, предишният зрител, който се обади от Бургас по гласа, го познавам, той е върл герба жия, а сега критикува Валери Симеонов. И ще има и такива други, както и вие казахте, които ще бъдат противници. Но искам също да кажа аз, че трябва нещо да се направи за тия младите хора, младите семейства и тия по-млади хора с тел, които са заминали в чужбина, да стане така, че заплатите поне отчасти да са, дори да не се изравнят, да се върнат малко по-сериозни заплати, за да могат. Ето, например, моя син с 30 лети от една година вече е в Англия, работи, защото тук не може да се гледа семейството с лица. Други и той се готви да отива. Дъщерята още не знам. Тя за сега поне не, зете, тук не се е отказал. Но трябва да се създават такива работни места, които да са с заплати, които да са някъде, да не са почти на европейските, но да не падат много. Добре, разбрах нещо, което имате да кажете. Значи, заплати могат да се дават високи само на хора, които са достатъчно квалифицирани. А ще бъдат квалифицирани хора, когато образователна система ни бъде на ниво, която да може да произвежда такива квалифицирани грамотни хора. Тъй като изключително много и чужди компании, имаше много критики. Защо ние в България, вижте как отидат. Да, защото те казват прав текст. Ние в България не може да намерим достатъчно квалифицирани и грамотни хора за нашите машини, за нашите иновативни технологии, които ние искаме да инвестираме в вашата държава, хора, които да работят. Те искат да заплати, но реално няма кой да ги получи, защото няма кой да им отговори на тези изисквания. Нали? Да. И хората по-малко да гледат към терминал 1 и 2, а повече към университетите, повече към училището, да залягат над учебниците. Нали? Като човек, да, който занимавам с наука, нали? Нови, интересни, съвременни в момента дисциплини, университетите, изключително много интересни дисциплини, които са насочени към бизнеса, вече са изградени, там да се ориентират и след това ще дойдат и големите заплати. Ясно, вие нещо искате да кажете, ми се трудиш? Както казахме вече, не веднъж целият план и всичките точки са заложени в нашата програма. Задавайки го така въпроса, аз също като един млад човек се присъединявам, че трябва да има промяна, както разбира се, за пенсионерите, така и за младите, и така и за всички останали, но не забравяме, че няма как да стане чудо, така че просто единственото нещо, което поне да изискваме от себе си, е да дадем най-доброто, за да
стигнем до някакво развитие. Доколкото разбрах, неофициално утре ще бъде обявено от 11 часа официално. Ще има много сериозно покачване на заплатите на учителите, което според мен е добре. Даже се заговори за почти двойно увеличаване на заплатите на учителите, което е добре. Това е една престижна професия и нека и те да получават пари. Да. Една предпоставка, да. Качете ни хора да останат в образованието. Имаме зрител, здравейте. Здравейте, господин Ангел. Да, отиваме почти към края на предаването. Да, кажете. Стоянова от партия Атака Ловеч. Аз искам да кажа, че госпожата има предвид сигурно циганите, но аз също съм с минимална пенсия и съм с 40 години стаж. Но аз се случитам тя живот да получавам 200 лева пенсия, обаче да се остане патриоти, да останам да поддържат 4 години правителството, не искам Ердоган и Лютви Местан направят така, че да няма блокада на границата и да се върне в политиката. Предпочитам каквато ще да е пенсията, но искам ви да останете до края в правителството. Добре. Имаме ли сега зрител? Ало? Сега дали имаме връзка с наш зрител? Сега имаме. Здравейте! Добър вечер! Госпожо, здравейте! Искам да знам защо предизборно толкова много се говори за пенсиите за 300 лева, а трябваше да се каже, ако влезем във властта, ще видим с колко процента ще влезем. И тогава, нали? А то толкова ударно беше. 300 лева, 300 лева. Направо пришки не излязаха по ушите от тия 300 лева. А накрая какво стана с някакви 20 лева? Да. Или най-много вижте, там до 200 лева? Вижте. Първо, едно птиче казало така. Аз ще глътна камъчето и го мерило първо отзад. Дали съм мога да го изходи? И тогава трябва човек да говори. Да. Добре, вижте сега. Аз отново се явявам в ролята си на адвокат на партия на ФСВ, Обединените патриоти, но сигурен съм и бъдете и ви уверени, че господин Валери Симеонов до последното местенце, където може да се каже за тия 300 лева е казал, до последно се е борил и са били много тежки преговорите, а колко ще бъдат увеличени пенсиите, ще разберете утре в 11 часа. Но не се съмнявам, че господин Валери Симеонов, дет се казва с зъби и с нокти, се е борил до последния момент. А това, че не е станало, вече е нещо съвсем друго поради силата на партия ГЕРБ. В крайна сметка, нека не забравяме, че те спечелиха изборите. Са, не може една партия да спечели изборите, пък ти им диктуваш. Това е положението, госпожо. Нищо друго не мога да ви кажа. Вие нещо или да пуснем зрител? Ало? Добър вечер. Здравейте. Господин Ангелов. Да. Ами, искам да се обадя, нали, във връзка с пенсиите, поне някои хора реагират непрекъснато. Да, да, убедете се. Къде гласуваха те? Те не са гласували за нас. А сега риват. Бил казал Валери Симеонов, така бил казал Лимеоч. Валери Симеонов е много точен човек. Само трябва да имат уши, да слушат и да имат мозък да разбират. Противно случай такива недоправени покуси, въобще не ги пускате да се казват. Да, само моля ви, без обиди, нека се разбереме. Чувствам някакво желание за обиди, но нека да не бъде. Кажете. Ало! Добър вечер! Добър вечер! Искаме да се свържим с предаване. Вече сте в ефир, говорете. Сега, имам един въпрос към всички българи. Къстан съм от Пловдив. Българи, страхувайте, не се страхувайте, бъдете народ, а не племи. Това го казвам като вазо преди 100 години. И моля да бъде и пъчено. До чуване. Да, добре, сега имаме още един зрител. Здравейте! Да, кажете. Телевизия Скат. Да, вие сте. Да. Добър вечер, господин Ангелов. Добър вечер. Ало? Да, кажете. Добър вечер. Ало? Господине, ще говорите ли? Ще говорите ли? Говорим, да, да. Айде, започвайте, ще ви изключа. Започвайте. Обаждам. Ало? Следващия зрител, здравейте. Ало? Да, кажете. Чувате ли ме? Да, чувам ви, говорете. Така, искам да ви попитам следното нещо. Моята съпруга 17 години работи в ФСВС, завод Тамара в Перник, и след като ѝ съкратиха работи
на по-малка заплата и пенсията и 300 лева. При първа категория 17 години и половина никакво отношение не взема правителството за такива като нея. Да. Вижте сега, тук също нещо трябва важно да се каже и може би от разговор с господин Валери Симеонов в началото на предаването сте разбрали. Става дума не само за пенсиите и не само за учителите, за новото правителство ГЕРБ и Патриоти. Става дума за 19 отрасъла на българския живот. 19 огромни точки и пункта, по които са разговаряли. Така че утре на обявяването на програмата, която вече е готова, на ГЕРБ Патриотите, вие ще чуете не само за пенсии и не само за учители. Вие ще чуете и за бизнес. Вие ще чуете и за външна политика. Вие ще чуете за отношение към етносите. Ще чуете съвсем много по-развита програма, отколкото сега може да си представите. Значи, не оставайте с впечатлението, че правителството ГЕРБ Патриоти е някакво правителство, което е дошло да дига пенсиите или да дига заплата на учителите само и тия две неща, като направи, е свършил. Доктор Димитров, нещо по тази тема? Извинявам се, точка. Това трябва да се отчете. Извинявам, че това е болна тема на голяма част от населението. Може би над 2 милиона, 2 милиона и пълна души са пенсионери. Но в крайна сметка ще бъдат дигнати тези пенсии. Но ние като граждани, като избиратели, трябваше да си свършим нашата работа. При тази ниска избирателна активност не може да искаме веднага на 100% да се случат нещата. Трябваше ние да отидем всичките, още повече задължително, да се гласува и след това вече да поставяме въпроса защо така. Да не бъда пророк и да не се опитам да гадая, но най-вероятно голяма част от зрителите, някой от зрителите обади се, не е ходил да гласува. Тогава питам аз с какво право, след като той не си е изпълнил неговото гражданско задължение, изисква нещо да се случи веднага, сега и от днес. Да, вие нещо казвате. Добре, сега чуваме зрител. Здравейте! Ало! Дали имаме връзка? Сега дали имаме връзка с вас? Ало, кажете нещо. Да, да, вие сте. Ами, аз съм от Ловеч. Искам да поставя един такъв въпрос, ваш симпатизант съм, по въпроса с горите, където Валери Симеонов на времето се похвали с доста мерки, но мафията тук е дървената в Ловешко така хубаво работи, че съсипат пътища и споряза горите на хората и т.н. Какво ще кажете по този въпрос? Да, ето. Това е поредната точка, застъпена в програмата, която утре ще бъде прочетена в Народното събрание. Живота в България не е само пенсии и заплати на учители. Става дума и за, вие споменахте, за дървената мафия. За много други неща. Имам още доста неща за споменаване. Въпросът ми е, че Бъдете сигурен, че тези въпроси ще бъдат решавани. Бъдете сигурни, че тези въпроси ще бъдат решавани. Обединени патриоти не са били във властта. Да. Тега нямат механизми властови, които да въздействат на тези процеси. Между другото, да президента Радев поиска с изказване към нацията да бъдат решени и въпросите с българите в чужбина, с гласуването. Защото около българите в чужбина и тяхното гласуване се създава напрежение. А в една държава не трябва да има напрежение. Нещата трябва да са ясни, точни и открити. Също така в една държава не трябва да се лъже. Много е важно да не се лъже. Да. Значи мафията, особено след Бойко, на другия ден, като спечели изборите, на другия ден всички триоси, джугани и в калта съсипаха нивите, ливадите и направиха такива порази, че изораха и горите с тези големи. Ясно, благодаря ви. Следва зрител. Здравейте. Ало? Да, госпожо, вие сте. Чуваме ви, да. Спрете звука на телевизора. Говорете само през телефонната слушалка и сте вие, да. Вие сте в момента, сега ви чуваме, госпожо. Да. Хайде, започвайте. Ало? Да, ще говорите ли? Ами, чакам така. Не чакайте. Първо, сега дали имаме зрител, здравейте. Ало? Да, кажете. Кой да ви каже, господин Ало? Еми, ако няма какво, кажете, затворете. И готово. Имам. Ще ви кажа. Да, кажете, хайде. Ще ви кажа за този
това ще бъде измено. Да. Чисто сипи България. Чисто сипи България. Само вие преди кога казвате, като дойде, сега ще оправя. Сега викате България сума. Чисто сипи България. А вие симпатизант на коя партия сте? Вие симпатизант на коя партия сте? Никакви добри отношения с странични хора. Изобщо, изобщо. Добре, господине, вие от коя партия сте? От на коя партия симпатизирате? От ГЕРБ. Вие сте от ГЕРБ? Е, как казвате, че Валерий Симеонов ще да сипа България, пък Бойко Борисов в момента, даже и до, и до днешния ден? Аз казвам, че за напред, ако Валерий Симеонов е в властта, той как е в семейството? Аз просто мога да бъда. Има ли семейство късо? Има, да. Има, има хубаво семейство. Следва зрител, здравейте. Ало, дали ме чувате? Да. Кажете. Ало. Да, кажете. Добър вечер. Последна зрителка за днес, кажете. От Силистра се обаждаме. От Силистра, чудесно, кажете. Да. Ами искам да ви кажа, първо, че Бойко Борисов няма право да бъде министър-председател. Той два пъти... Два пъти изкара държавата ни в безпаритие, безотговорност. А милиони хора гласуват за него. Получава се парадокс. Последни думи вие. Дано се създадем наистина по-силна държава, дано сме по-добри, дано пожелаем успех, особено на всички хора, които излезнаха и гласуваха за Национален фронт за спасение на България. Искам да благодаря и да продължим по същия начин да вярваме в националните ни идеи. Вие, доктор Димитров. Аз искам да благодаря хората, които излязаха да гласуват, които своя граждански дълг изпълниха, хората, които повярваха в Обединени патриоти, хора, които повярваха в бъдещето на България, хора, които желаят да се промени статуквото, желаят да се промени живота на българите към по-добро. Да ви пожелая успех. Колега Савов, към вас в Бургас, за да закриете студиото. На финала. След програмата се очаква вече патриотите да влязат в управлението. За пръв път патриотите ще управляват, той ще участва в управлението на държавата. И мисля, че това е началото на нещо хубаво за България и за българският народ. Но ще видим. Благодаря ви, че останахте с предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и пожелава спокойна вечер и Бог да пази вас и майка България.